И здравейте на всички, аз съм Шоумен и днес ще снимам на Chase Source. Задобряла, защото играх преди примерно 20 месеца или половина. Не знам. И то прави трипъл. Шкам матерно. Китаец пише този. Чай, аз се сега. Ога, този би... То сега добре. Колко е? 12-5. Rampage. Вау. Така. Готов съм. Газ. Така. Играта е страхотна. Ти гледайте се. И мога да ви дам откъде да... От Замунда са тегли играта и нещо. Такова. И така. Оооо! Духи. Ти ще бе. Пичка ме мата на този. Чуя се само диша изляза. What the fuck? Как? Как? Бахта в хакерите. Ретарди смота, не съм получавал. Бага успял да направи. Как? What the fuck? Игра, скучная игра. Завам как горка бабушка. Ну те бабки ретарды, а не мога да такие ретарды как ты. Сега не знам. Ти за какво затворил е? Снимам клип. На Chase Source. What the fuck, заби ми лигата. What the fuck, провари ми клипа. Види. Що? Ами що като така надолу и почвам да снимам с купето. Еми спри го на пауза. Той ще каже, че не знае как. Се секва найс. О, Сев. И отново съм тук. Еми нямата. Добре, още ли снимаш? Пъки. Искам да ти кажа, че съм 1-2. Защото играя с пълни ретарди. Един от тях съм аз. Чух. О! Набой! Аре бе, се ще ми вземат форсбота. И какво, само флашка ли ще ми хвърляте? И аз мога да съм хващи. На CS ли снимаш ли? Да. И тук ме убиха с тези флашки. Добре, Ба, сега си затворил, защото стават два клипа и става супер голям бърквация и... Ай, после като свършиш сам. Добре. Бой, ще го отрепи. Или теба. Вземи едно.
то сега ще го убият. Ето. Гезе. То е тъпо, защото е Dust 2 и мапа не се сменя. Бой! Дай граната. Я помята на граната. Абе. Какво? Какво? А! 0-3 бах, топ се пише. Бих ли някой? Абе. Бой! Те ни трепаха, бе, не видите, да. Какво? Да, казвай. Слава Богу. Ти пистолетче играем. Четирнадесет милиона. Добре, аз почвам игра. Довиждане, абонирайте се, харесвайте и чао!